Здравейте, днес ще ви покажа как да направите снимки за календара на Fuelstar, така че да спечелите стотици левове от там. Вече имам над 1000 лева спечелени от конкурса. Конкурса е много як и е измислен много добре за рибари. Така че дори да спечелите 300-400 лева от него, жена ви да не може да ви ги взема, а трябва парите може да ги похарчите единствено в сайта на Fuelstar. Сори, дами, това е правилото. Хайде сега да видим, да ходим да ви покажа как се правят снимки. Преди ви покажа с какви снимки спечелих конкурса, трябва да отидем да вземем календара за 2019, който е готов. Тъкмо ще го видите и него. Взел съм календарите от предишната година, за да ги разгледаме заедно и да видите какви снимки могат да спечелят, могат да ви спечелят пари и така. Намираме се пред пощата, търси писмото от Google, да си верифицирам AdSense акаунта. От 4 месеца не идва. Три пъти вече го поръчвам, хората го пращат, нашите пощи го губят. Та, няма смисъл да се караме с лелите, отивам да подкупвам директно пощальонките. Трябва по някакъв начин да стане това нещо. Не знам как ги губят тия писма, поръчил съм още едно, дано този път дойде. От предишното минаха 4 седмици, няма абсолютно нито вест, нито кост. Принципно това е максималният срок, колкото и за бита държава да сте. Това проблем, като напишете в Google проблем с пин код за верификация, ви излизат само някакви иероглифи като от Индия. Само там могат да не си изгубят нещата и естествено и в България. В принцип този клон, тази поща ми е губила 3 пратки от AliExpress, просто ги е връщала, аз идвам търся ги, те не ги откриват. Всъщност са били тук, но не ги откриват и след това ги връщат. Така дойдох една седмица, потърсих си пратката. Намериха една, другите три не ги намериха, след седмица идвам, че една стои от един месец, добре като дойдох миналия път, защо не открихте ми? Та директно при пощальоните. Ето го и пакета от Мегон. Сега ще го анбоксна. Това са моите календари 2019 година. Един после ще тука. Така. Това са, да, освен че получавате 100 кинта всяка снимка, която сте направили и е избрана за календара, вие получавате и за всяка снимка по един безплатен календар. Ето аз от този календар съм спечелил 400 лева, 4 снимки, после ще ги разгледаме по-подробно кои са и са ми изпратени 4 календара. Така, другото, което е важно, тук има още 2. Това е същия календар, само че е с благотворителна цел. Календара нямам колко струва, мисля, че струваше, да. Календара струва 4 кинта, поръчал съм си 2. Анбоксен. Всеки продаден календар струва 4 кинта. Fuelstar ще удвои тази цена, т.е. ако се съберат, примерно, ако се продадат 100 или 1000 календара, ако се продадат 100 календара, примерно, 400 лева, Fuelstar ще удвои парите и ще дари 800 лева. Къде отиват парите? Отиват за благородни каузи, свързани с риболова. Т.е. нас ни интересува пряко това нещо. Партньор в кампанията на календара е Олимпик 2002. Може да видите на сайта им .org, 2002.org. Това са едни момчета, които даваха невероятен пример как се опазва цял язовир. Огромен язовир като пясъчник. В момента пясъчник е един от язовирите с най-добра популация на бяла риба. То не бяха гонки, не бяха опити за убийство от страна на бракониерите, изтеглени мрежи, стотици километри вече има изтеглени мрежи, дебнат ги през нощта, благодарение на картите, които събраха от Олимпик. Всеки, който може да си закупи карта, мисля, че беше 20 кинта. Отиват пак за дарение, взеха камера за нощно виждане и направо ги разкатаха бракониерчетата. Това ще е отделен клип, ще ви покажа какво шоу се случва и как
тези момчета е така от добра воля си изоставят семействата в гонитба с бракониерите да им покажат, че така вече не става и че рибата не им е безплатна и не служи само за прехрана, докато другите се опитват да правят нещо за рибята, им акат с извинение върху труда. Така че за сдружението ще говорим друг път. Сериозни, сериозни мъже са с една истинска кауза, която е за пример. Де тръгна всичко. Жена ми попадна на някакъв конкурс в интернет, каза ми, защо не прати снимки. Отделих няколко снимки, изпратих ги и взех, че спечелих, мисля, че 3 или 4 снимки на обща стоеност 300-400 лева. Което си беше вау. Това е първата снимка. Е тази штука, ловена на Панчарево, by the way, като все още имаше риба. Кратък текст трябва да изпратите. Не е задължително да снимате голяма риба, за да спечелите снимка. Сега ще ви покажа една снимка, която спечелих с е такава балканка. Важното е снимката да е красива, дори не е нужно да сте рибар, за да спечелите пари. От този календар може да снимате страхотни пейзажи, те също се включват. Сега ще видим още една много яка снимка на колега. Виждате горе-долу какви снимки печелят. Ето, за това ви говоря. Не е необходимо да сте рибар, правите просто хубава пейзажна снимка и печелите 100 кинта. Така, ето тази също е моя. Станаха две. Подводна снимка на кефал, уловен 12 на обяд от на черен воблер. Черните воблери работят перфектно в кристална вода, да го знаете. И в мътна също. Въобще не ги подценявайте, не подценявайте този цвят, нищо, че не е естествен. Ето, тази снимка също е моя. Това е балканка с размер 15-20 см. Просто трябва да направите хубав кадър, за да спечелите. Не е необходимо да хващате риба 20-30 кг. Правите хубава снимка. Така, продължаваме. Ето още един пейзаж. В този календар са включени два пейзажа. Ето, павката, обичен риболовец. Още три пейзажа станаха, приятели. Три пейзажа. Така че се. Ето за пак павката. Някакви огромни щуки в момчето. Оп! Това мисля, че ми е първият зарядка, който се хванах през живота. Не помня коя година беше, обаче бях много впечатлен от тази риба. Малко съм го изкарал като риба меч. Също се включи, мисля, че станаха вече 4 снимки. Общо взето, да ви кажа някаква тактика. Гледате да имате снимки от всички сезони и си ги събирате в една папка. Хубаво е да снимате рибите под различен ъгъл, не да си слагате крака до рибата или до бутилка, за да я измерите как е. Важното е снимката да е красива. Как не трябва да снимате, може да видите долу една статия от един колега, който аз съм се учил на времето. Как не трябва да се снима, ще ви сложа линк към блога му да видите. Той също има YouTube канал. Потърсете го, ще го сложа и него ще го сложа отдолу в описанието. За 2016 година е това. Най-хубавото от цялата история е, след като естествено, че жена ми естествено ми каза този конкурс и аз го спечелих, естествено ми каза, половината пари трябва да ги дадеш на мен. Да, ама не. И затова са помислили. Парите отиват само в този магазин и само за рибарски принадлежности. Нямате кеш пара. Всичко отива за такъми, точно както бихте искали. Така че да нямаме, я дай тук 100-200 кинта. Всичко си отива по предназначение. Да видим, да разгледаме 2017-та. Този, който имам, пак е благотворителния, който струва 4 кинта. Това е, взимате си календар с яки снимки рибарски. Дарявате пари, знаете, че с тези пари отиват за зарибяване и за опазване на рибата. Това ви го гарантирам и аз. Сега ще видим тук какво се случва. Ето една готина снимка на моя съученик Светло Илиев. Пак пейзаж и рибар както мята. Просто трябва да сте изобретателни в снимките. Другото, което забравих да ви кажа, не е задължително да снимате с скъпа техника или с скъпи фотоапарати и така нататък.
Снимките ми от този календар са правени с Samsung Galaxy S3 и въпреки това съм спечелил 4 снимки. Не е необходимо да взимате някакви DSLR-и за по 2-3 хиляди лева и така нататък. Всеки смартфон може да направи хубава снимка при подходяща светлина, така че това, че нямате техника, не ви спира изобщо. Тук колегата е някакъв Asian Carp. Е хванал в Тайланд на някакво по-тема. Ето тук, мисля, че тук правилата бяха, че може да се избира само една снимка. От моята снимка избраха тази. Между другото, забележете, трябва да прочетете внимателно правилата. Снимката не може да я пращате по Facebook, трябва да я пратите по мейл, за да е с максимално добро качество за календар. И не трябва да е, в формат landscape, какво ще рече, трябва хоризонтално да снимате, а не вертикално, както повечето снимате и видеа с телефона си и снимки. Вертикалният формат, дори и снимката да ви е уникално красива, пак не се вписва, защото няма как да я сложите такава снимка. Трябва да е хоризонтално, landscape формат. Иначе губите, просто няма и шанс да участвате на журито, което избира снимки. Ето тук пак щука. Между другото, ако се кефте на риболов на щука, има две хлапета от Ямболския район, които правят уникални видеа. Млади талантливи момчета са. Каналът е Петър Фишинг. Ето тук може да го видите. Аз поне много им се кефя. Това е каналът BG, който следя. Вижте ви. Пак пейзаж. 2017-та. Павел Попов прави просто уникални снимки, виждате под различен ъгъл, малко отдолу. Неговите снимки наистина са радост за окото. Батко ми Миленко Стойчев. И той е любител фотограф, той даже снима с професионална техника. Ето и неговата снимка. 2017-та. Хубава снимка. Както виждате, седи телефона, пак под различен ъгъл, не така отгоре, просто на кривата, хвърлено въргаляне. Трябва хубаво да изчистите, за да няма кал и други работи по нея. И за да може да се получи хубав кадър. Ето, още един пример. Ето тук е Иван Пенчев, снимката е на Жужака, мой приятел. Ей, пичува от Стара Загора, дето правят бруталните снимки и ловят бруталните щуки. Но им се кефя, за съжаление всяка година ми се разминава да ходя да риболовствам с тях, но ще се поправя. Извинете, пичове, до година обещавам вече. Обещавам. На брутална штука, която е хванал Иван. И така, само да видим новите календари. Общо взето, схванахте идеята каква е. Правите яка снимка, хоризонтален формат, четете. Тази година имаше лимит до 40 снимки. Моя съвет е да си ги събирате, правите си една папка календар 2019 и през цялата година си събирате готините снимки там. След това следите в страницата на Филстар, кога почва конкурса. Стигнахме до 2019. Айде да видим какво случва 2019. Опа! Януари, тая мазна усмивка, познавате ли? Лунен групер, уловен на Сейшелските острови. Клиповете за Сейшелите може да гледате тук. Има цяла папка от самото тръгване до почти целият трип. Останали съм и обработал още 10-15 гигабайта и завършвам това приключение. Наистина има уникални клипове, акули, групери, GT-та, въобще мазало от риби. Това беше едно уникално преживяване, което никога няма забравя. Тая риба беше най-красивата, която лових. Лунен групер. Дали на слайдър на повърхността, брутална, брутална риба. Така. Ето пак страхотен пейзаж, с който също печелите. Това е една риба от река Виче. Там рибите са супер красиви. Рибата не е голяма, беше около 40 см. Виждате, получи ми се готино осветлението. С всеки телефон може да направите такъв кадър, ако имате подходяща светлина. Това е един кефал, с който много се гордея, до тогава не бях виждал на живо толкова голяма риба. Наистина е уникална риба. Помислих си, че ме удари сон. Това е фискърското дефиле до гара Бов. Бях с 0.30, мисля, че беше.
жестока борба, след преди това хванах две, на същия вир хванах две кефалчета между 200 и 300 грама, след това удари, легна на дъното и само тръгна да взима аванс мазно, точно както се едно е сомче. Имах чувство, че вадя сом 5-6 кг. Успях да го докарам до брега, бях без кет, повиках 4-5-6 пъти Аделин, той дойде от много далече, тък му го докарах, опитах се да го изкарам с пръчката, обаче се тръсна, скъса, 0,30 и се наложи да скоча във водата до глезените, обградих го отзад и го изхвърлих на водата с скъсал воблер, обаче като скъсна воблерчето ми се качи някъде отгоре на дървото и така и не успях да си намерен, успях да снема тази яка риба, която ми е трофея на живота за кефал. Радвам се, че са избрали тази снимка. Това е Георги Георгиев. Тази година той изби рибата със този трофеен балканец. Огромна балканка. Наистина огромна балканка. 60 см. Интересното е, че само аз и той ловиме с въдици на тази лок Salty Shape Dash 1030. Само аз и той ходиме за пастърви. Обаче като ловим такива големи пастърви, с фивърници да ходим, няма как да вземем 1,7, нали? Повече информация за неговата и за моята въдица може да видите тук. Страхотна снимка на бухарка. Ето пак цветна хубава снимка на групер. Ето, всеки може да направи подобна снимка, стига да има желание. Просто си събирайте кадрите. Ето тук трофеен шаран. Ето тук един Lucky Craft лимонче. Уникален воблер с косторетка. Пак хубава снимка. Това е бяла мряна, уловена на блесна. Снимката е моя. Подводен кадър. Мисля, че беше с супер ефтина подводна камера. Ксайоми, първата камера на Ксайоми всъщност, която струва сега в момента не повече от 120-130 лева, чисто ново. Виждате такъв кадър е станал с нея. Клипа, помежду другото, може да го видите. Имам клип как удря, да видите как удря бяла мряна на спининг. Може да го видите него също тук или в края на клипа ще го оставя. И ето зимен пейзаж. Много е важно да изпращате снимките с хубаво качество, да ги сваляте от телефона си. Не да си ги пращате на Facebook и тогава да ги сваляте, или да си ги качвате в някакъв клауд и оттам да си ги събирате в папка, или да си ги събирате на клауда, да са хоризонтални, да не са в мивки, бутуши, дволитрови бутилки, кока-кола, кутии, цигари, такива снимки просто няма смисъл да изпращате, не се хабете. Снимайте риба, природа и това е нещо, което е красиво и радва окото, а не някакви буклуци и кървища и така нататък. Шансът ви е много голям, за 3-4 години спечелих около 1000 лева, взех си хубава макара, Shimano Stradic. Купете си благотворителния календар, by the way, защото където видите благотворителен календар си го купете, моят съвет е да го вземете на него, защото така с 4-те кинта се развива опазване на рибата и този менталитет. Наистина мрежарите по язовир Пясъчник вече са тотално пречупени и просто не знаят какво им се случва. Язовир Пясъчник се охранява повече отколкото затвор. Там бракониерите няма как да избягат като затворниците от Софийския затвор и да ги гонят чистачки. Така че ево на момчетата за примера, който дават. Много се радвам, когато все повече язовири поддържат ниво, опазват рибата си, седят за бракониери и то не е само за мрежари, защото мрежарите са най-малкият проблем. Най-големият проблем са недобросъвестните риболовци, които когато върви рибата, прибират в кофи 5-6 кг, а токаджиите и мрежарите няма риба. Пълен абсурд, като застанете 100 човека и като хванете по 3-4-5 кг риба, това са 5-600 кг, дори един мрежар не може да хване толкова, колкото вие за един ден. Така че замислете се, колеги риболовци. Жестока война се води на язовир Огоста. Ева на момчетата от Монтана, наистина и те показват как точно трябва да се прави и как се опазва язовир, за да има риба. Там също е един риболовен рай, но трябва да се внимава, ако се опитате да нарушите закона, ще ви се стъжни определено. Шозето е това, купете си календара, гледайте хубаво снимките,
кои снимки са спечелили, правете подобни снимки и ще премерим сили следващата година, 2020. Айде, пачките бутона, ако не сте се абонирали, ако вече сте го направили, замнете камбаната, ако сте направили и това, просто ударете един лайк, ако това видео ви е харесало и ще се видим 2020 на конкурс. Надявам се да имам все по-добра и по-добра конкуренция.